Една продукция за Боби Барбера от Рикардо Студио. Боби Барбера влезе ли, става хит. Благоевград е номер едно, това е стилът, брат. Фейда е чист, брадата е класа. Всеки клиент излиза с висока класа. Боби Барбера марка стил, в Благоевград е винаги топ профил. Ножицата свети и машинката гори, който мине при Боби като звезда блести. Боби Барбера, име голямо, всеки казва, това е майсторът само. Салонът е пълен, всеки чака реда си, защото е уникален. Линия, фейт и брада до детайл. Боби прави визия, винаги със стил. Боби Барбера марка стил, Благоевград е винаги топ профил. Ножицата свети и машинката гори, който мине при Боби като звезда блести. Боби Барбера, име голямо, всеки казва, това е майсторът само. Благоевград знае, всички го признават. За коса и брада при Боби отиват. Марка, уважение, класа до край. Боби Барбера, номер едно, това го знае. Боби Барбера влезе ли, става хит. В Благоевград е номер едно, това е стилът, брат. Фейда е чист, брадата е класа. Всеки клиент излиза с висока класа. От Рикардо Студио продукция.